което носи сила, стил и собствена енергия. Това не е просто име, това е символ на увереност, характер и амбиция. Когато хората чуят за Неркал, те се сещат за човек, който знае какво иска и върви смело към целите си. Всяка стъпка е направена с увереност, всяка идея е изпълнена с креативност, а всяко действие показва, че успеха идва при тези, които вярват в себе си. Неркал не следва тълпата, той създава своя собствен път със стил, харизма и силно присъствие. Той оставя следа навсякъде, където се появи. Това е човек, който обича музиката, атмосферата, купона и доброто настроение. Когато Неркал е наоколо, винаги има енергия, движение и настроение, което заразява всички. Да бъдеш Неркал означава да бъдеш различен, да имаш смелостта да мечтаеш голямо, да работиш упорито и да показваш на света кой си всъщност. Това е име, което се помни, име, което звучи силно и уверено. Неркал, стил, сила и истинско присъствие.